И сега са ги всичките да... Първо, знам, че храним деца, които не са само от България и винаги менюто, което подбираме, го съобразяваме с това да има и вкуси за деца, които не живеят в... не са живели, не са родени в България. Винаги гледам продуктите, които подбирам да са качествени. Гледам вкуса да е перфектен, за да може наистина децата да останат доволни, защото е много трудно да храниш деца. Все пак те не са малко и на базата на това съобразяваме вкуса, за да е подбран за всички. При нас винаги е абсолютно всичко стриктно, строго. Правилата са най-вече първо хигиената, след това продуктите, след това начина на приготовление. Гледам продуктите, които влизат в ресторанта да са перфектни, иначе не ги правят. В смисъл, винаги при мен продуктите влизат в перфектно качество, за да може децата да останат супер доволни и да знам, че храним деца, които след това храната им дава здраве най-вече. Аз държа страшно много на качество, на хигиена, подредба на продуктите, ето това е за вас, това го използваме. Всичко е пластикирано, подати, както трябва да бъде, за да може наистина да дадем и да гарантираме качество на продукта, който правим. Нали, затова имам камери, имам дати, на всичко се слага дати, ако може да погледнете меса, всичко е пластикирано, подредено, както си трябва. Нали? Всичко това, което е за вас, отива за кетеринга и всичко си е по кутии и по подредното. Процедурата е, те идват, проверяват храната, след което пластикираме, слагаме в специални кутии, но преди всичко, първо, каква е процедурата? Първо пращам меню, след това те го одобряват, след това, когато идват да взимат храната, те проверяват храната и се надявам, че винаги е било вкусно. Подготвяме по една порция от ястията, които давам на Дари да презентира и да гледа каква храна даваме за кетерите. Вадиме ги от коментомата, всичко е на... Подреждаме ги по този начин, преди да ги задем ги топлим, дори да се поддържа постоянна топлина на лампите. Дари, може да пробваш, да видиш какво сме направили. Ето лъжица. Това е постното. Постното ядене. Малко е безсолно, но трябва така, защото децата не трябва да консумират много солена храна. Много вкусно. Това е на сьомга с гарнитура зеленчуци. С теряки сос, което е изключително вкусно. Изглежда, трябва да изглежда, по този начин, когато ти я поднасяш на децата. Как е? Страхотно е, не е преварен зеленчука, точно както трябва да бъде. На мен лично много ми харесва. На мен ми се доязва, не знам за децата, но на мен ми се доязва определено. Сомгата е с мед намазано отгоре. Да. Теряки сос. Теряки сос. Да. Много изискано, много вкусно. По същия начин, искам да видя готвачите как се изглеждат. Върни, може да снимаш там да видиш готвачите как са подредени. Чува другия стоян, това е Ташо. Петя, която работи дълго време при мен, всичките работят над 10 години и се стараеме всичко това, което даваме за децата, да е изключително качествено. Не само за децата, разбира се, аз гледам при мен всичко да е качество. Продуктите, които даваме да са добре, са подготвени, да може наистина децата да се хранат добре. Всеки иска неговите деца да се хранат както трябва и да се хранят добре. Всеки ден да тестираме храната, ако се случи нещо, на мен да ми се случи първо. Да, понеже се случи, се случва първо на нея и на мен. Да. Така че, изключително важно е храната, която даваме, да е вкусна, да е качествена, да може наистина след това децата да са щастливи и да деня да има прекрасно.